Вицепремиерът Красимир Каракачанов не скри връзките си с братя Бобокови. Той ги защити като бизнесмени, които не хвърлят парите си за яхти, а за нови работни места. От тази линия всъщност може би патриарх Неофит има роднински връзки, ама не с Атанас Бобоков, а с Пламен Бобоков. Дотолкова доколкото преди 23 години аз съм бил кум на сватбата, а пък патриарха в ролята на тогаваше русински митрополит водеше църковната церемония. Ако това са роднински връзки, здраве му кажи. Красимир Каракачанов коментира и комиксите на Васил Бошков. В карикатури бизнесмена твърди, че е давал 20% комисионна на управляващите. Ние сме свободна държава и всеки може да пише, да говори, да рисува каквото иска. Край на грешата. Аз честно казвам, не съм ги чул, защото не ми остана време, но ми разказаха. Освен, че е забавно. Сега не мога да се произнеса дали някой трябва да разследва нещо по един комикс. Вицепремиерът Каракачанов посочи, че не е водил консултации за новия заместник министър на околната среда и водите, който бе назначен вчера на мястото на арестувания Красимир Живков.